Една така простотия не се бях натъкнал. Гледайте си, ама умна работа. Чисто нова пръчка дайва. Ето я. Чисто нова. Току-що я взимам. Така. Макарата Пенсламър 460. Значи не мога да снимам. Какво правим? Държач. Така. Държач. Ето го. Хоп. Курза Левски. А тази простотия, бе, батко. 200 пръчки съм сменил, такова ни се бе. Не ми се бищо чувало, бе. Процепа на тъпата пръчка фокусирай, бе. Да не може да влезне. Гле. Е, бати тъпотията, брачи. Как може, бе? Дай, бе. Дай, бе. Дай, бе. Дай, бе.